И ето, че даваме старт на втората лекция в зала C. Сега Тони Герджиков ще ви разкаже как да не фейлвате едно IT интервю и да спечелите мечтаната от вас работа. Добре. Здравейте всички, радвам се да ви видя. Толкова много хора тая зала не очаквах. Повечето хора, като дойдат на интервю при мен, си мислят, че знаят какво правят на да дадат ти интервю и нямат нужда от допълнителни знания. Днеска ще развенчаем този мит. Какво представлява едно джоб интервю? Първо искам да кажа с деклеймър, че идеята на тази презентация не е да може да си договорите най-високата възможна заплата, която е на пазара, примерно 10 000 лева, въпреки че ако останете до край с мене, защото аз имам към 160 слайда за презентиране, обикновено ми отнема около 2 часа и половина да изнеса тази презентация, ще си поговорим и как да си договорим нашето трудово възнаграждение. Нали, възнаграждението е санитарната част от целият процес. Реално, вие ако сте много добри в това, което правите, никой няма да ви откаже едно добро възнаграждение. Още повече, ако кандидатите в фирма, в която търси много синьор специалисти. Така че за възнаграждението няма да говорим толкова много днеска, колкото за някои други по-важни неща от интервю процес. Тук аз мислих да не говоря за себе си, но казаха ми, че е добра практика да имаш кредибилити, когато водиш презентации. Но това първо трябва искам да започна с това, кой съм аз. Аз в момента съм менеджер в една международна компания с 300 човека в България. Водя един DevOps екип от 13 човека. Компанията се казва Axway, много готина компания. Не мога да рекрутвам за нея в момента от тук, но може да си говорим офлайн. Друго интересно нещо за мен е, че около 8 години бях в VMware. В VMware минах през доста екипи. Там имахме даже един екип, който трябваше да го гроним от 3 човека до 70 човека. В общи линии имах шанс да интервюирам много хора за различни позиции и то с едни от най-готините инженери, които познавам. Всички знаете, че интервю процеса в VMware също е доста сериозен и там може да ви отнеме около 2 месеца. Докато се финализира и получите позицията, също така всички искат да ходят към тази компания и имате една доста сериозна конкуренция. Това е моят имейл, също и моят LinkedIn профил. Ще се радвам, ако ме добавите в LinkedIn, да си говорим и да си шерваме полезна информация. Освен това, водя няколко допълнителни свободни инициативи за образование и кариерата Advancement, които ще се радвам, ако може да ни подкрепите с вашето време и усилие. Но затова повече в LinkedIn. Много хора се оказа, че не познават добре процеса на интервю процеса в повечето компании. Вярно е, че този процес варира. В зависимост от това, дали сте отивате в сериозна корпорация или кандидатствате в малка компания. Но в общи линии нека да направим едно овървю с дисклеймъра, че може леко да варира този процес. Ако искате си намерите мечтаната работа, първа стъпка, която доста хора изпускат, е да си създадат привлекателен профил. И под привлекателен профил аз имам предвид профил в LinkedIn. Няма да си крива душата и аз доста дълго време не използвах LinkedIn. Но LinkedIn е правилната платформа, социална медия, в която вие може да се маркетирате като специалист. Може да търсите активно работа по няколко начина, онлайн или с препоръка от приятел. Препоръката от приятел работи много добре. Ние в Axway по принцип не даваме много пари за маркетинг. Повечето разчитаме на хора да препоръчат някой за новия екип, който правим. Ето в моя екип около 3 човека от десетина бяха препоръчани от приятел в компанията. Просто една компания, когато е яко, когато има готини хора, това се разчува много бързо и маркетинга в България по принцип работи най-ефективно по този начин от ухо на ухо. Тъй като вече те аплайнали в дадената компания, обикновено има първоначално интервю. Първоначалното интервю е с някой човек от рекрутмент екипа или както е по-модерно се казва в момента, people and culture. Това е човек, който повечето хора доста го пренебрегват и пропускат възможността да си поговорят едно 30-40 минути с този човек по телефона, за да получат, да се запознат с компанията и да получат възможно най-добрата препоръка за кариера. Първоначалното интервю с
колега от HR екипа, според мен най-ценното в него е, че може да разберете няколко неща. Първо, какъв е работният процес в компанията? Какви са свободните позиции? Може тази позиция, която кандидатствате, да не е най-добрата за вас, може да има друга позиция, която супер много мачва на вашите компетенции. HR е човекът, който ще ви помогне да се насочите към правната позиция или да планете по една или повече позиции. По принцип в повечето компании може да планивате по няколко позиции едновременно и ви се интервюирате независимо за всяка една от тях и сами имате право да си изберете кой екип най-ви харесва и къде кой проект ви е най-интересен, с кого искате да работите. След първоначалното интервю обикновено следва телефонно интервю в някои компании, което е 15 до 30 минутно интервю с човек, който е техникъл. Говорите си някакви неща за вашия опит, за технологии, за неща, които сте правили и ползвате. Целта на телефонното интервю е човекът от дадената компания, който ви интервюира и който по принцип е от R&D, да разбере отгоре каква е вашето ниво на компетентност. Ако сте в програмистския тракт, може да ви се наложи решаване на задачи. Като за това ще поговорим малко по-късно. Обикновено или се решават задачите онлайн, или се решават на място по време на интервю процеса. Аз лично, когато интервюирам някой човек, също гледам този човек има ли някакво репозитори в GitHub, в какви проекти е правил, как е писал код и такива неща са ми също много интересни. Така че сега е момента да контрибютрите към open source community-то и да си добавите каквото имате като проекти non-proprietary в вашия GitHub. Като тук в GitHub-а гледаме първо проекта, смислен ли е, как е форматиран, как е документиран и всички неща, които са на относно качествения програмен код. След това може да преминете през 9-те кръга на АДА, което представлява един интервю процес от първо, второ, трето, четвърто, пето или шесто интервю. И при мен повечето компании се ограничават до 2 или 3 интервюта. След което на тези интервюта различни хора си говорят с вас и ви интервюират технически и се събират на кръгла маса. Кръглата маса е място, на което се обсъжда индивидуално всеки кандидат, без да се взима под внимание другите кандидати в интервю процеса. И всеки казва какво му е харесало и не му е харесало с дадения кандидат. Ако се вземе решение, че този кандидат е окей, супер яко ще фитне в дадения екип, следва HR интервю и финално интервю за оферта. Кръглата маса е много интересно нещо, защото аз лично съм бил свидетел как 5 човека казват, този човек е супер, аз съм за. Но един човек казва, ми мен не ми хареса А, Б, С и Д и този човек успява да преобърне мнението на целия екип относно decision-а, дали ще започнете в дадената компания, дали ви предложат работа. Затова е изключително важно, когато ходим на интервю за работа, да имаме някаква първоначална подготовка, която целта е не да излъжим интервюиращите. Целта е да се представим себе си във възможно най-добра светлина и по възможност да окажем позитивен ефект върху хората, които интервюират, да ни лайкнат, така модерната българска дума – лайкване. Как да търсим успешно работа? Ами, повечето хора ходят във форума на DevBG, да си търсят работа, задават някакви въпроси и после горчиво съжаляват за това нещо. Правилният начин да си търсите работа е с помощта на LinkedIn, ходите в реферал, някой да ви реферира в дадената компания. По принцип, някой като ви реферира в дадената компания, това не оказва някакво влияние върху вашия интервю процес. Нали? Ние избягваме да си по възоснова на клюки на чуждо мнение да взимаме някакви решения, но рефералът е яко, защото този човек реално работи в компанията и ви може да си поговорите с него как са нещата в неговия екип, как са менеджерите, как е заплащането и така нататък. Всички тези неща се знаят още преди да сте кандидатствали по принцип някъде. JobsBG и HireHeroes са също много готини платформи, в които може да погледнете да търсите работа. Те са платени платформи, големите компании, които разполагат с ресурси, дават по десетки хиляди левове на година, за да имат правото да пускат премиум обяви. По принцип, когато видите, че някоя обява е премиум, силвър или там с 5 звездички, излиза винаги на първи пейдж. Това е работодател, който наистина може да ви има финансов ресурс и може да ви позволи, да си позволи да ви предложи добра оферта. Stack Overflow също е много готина платформа за търсене на работа. Там обявите също са платени и са даже още по-скъпи.
Като ви Stack for Overflow и Expert Exchange, предполагам, че ходите на daily basis да търсите някакви solution на вашите проблеми. На базата сърчовете, които правите в тези платформи, също и платформите ви идентифицират, нали? Събират информация за пазара и правят някакви допълнителни проучвания. Не знам дали сте забелязали, в Stack Overflow има горе дясно една лента, където пише свободни работни позиции в София. Аз също често ги преглеждам там. Един канал, по който може да търсите информация за работа, който много малко хора използват, но всъщност е много ефективен, е да ползвате Twitter или Facebook канала на дадената компания, да питате някакви неща там, да използвате чата. Чата също супер готини хора ще ви отговорят и ще ви насочат към свободните позиции. Някои позиции даже още може да не са на пазара, да са в процес на обработка и ви ще знаете за тях, нали? Следващата седмица може да планете за тях и да бъдете един от първите. Като всяко нещо, както видяхте на тая презентация, предварителната подготовка за да се случат нещата както трябва е от изключително важност. И понеже презентацията ми е пълна с доста текст, реших да сложа една картинка. Един от любимите въпроси на някой компания е къде виждаш себе си след 5 години. И тук шегичката е, че виждам себе си малко по-близо до машината за газирана вода. Това определено не е правилният отговор, който трябва да говорите, но как да отговаряме на различни интервю въпроси, ще си поговорим след малко. Какво да не питаме? Това са въпроси, които ги срещам на daily basis с повечето хора, с които си говоря. И реших да ги спомена в тази презентация, защото са доста common и по принцип не правят добро впечатление. Въпроси от типа, а вашата компания с какво се занимаваше? Имате ли бюджет, че аз за по-малко от 8000 лева не искам да си сменя работата? Мога ли да почна да си взимам отпуската един месец след като започна, защото планирам едно около светско пътешествие? В сряда хода на танци, мога ли си тръгвам един час по-рано всички колеги? И получих ли работата? Това по време на интервюта е един от най-неподходящите въпроси, които може да зададете на интервюиращите и само демонстрира вашата несигурност. Оставете да мине малко време, проявете търпение, дори да не получите работата, ще имате все нещо, което да е било полезно за вас от въпросния интервю процес. По принцип, когато някой веднага почне да говори за пари, още преди да е почнал интервю процеса, това е червен флаг, че този човек е money oriented и реално не иска да получи работа, защото има интерес в технологии, да се развива, да ходи на конференции, да презентира или да прави нещо друго в компанията, ами просто иска да си повиши възнаграждението. Затова избягвайте този въпрос на всяка цена. Много хора също така ми прави впечатление, че не възлагат допълнителна подготовка на това, как да се появат на първото си интервю. По принцип, аз винаги съм се опитвал да мачвам на хората, които ме интервюрат в интервю процеса и съм фейлвал епикли, но затова най-добрият съвет е носете си вашия собствен стил, но по възможност се опитайте да гледате малко по-елегантни и бизнес-ориентирани. Не се овърдресвайте, не си взимайте абитуриентския костюм на работа за интервю, по-добре отидете в мола и си вземете нещо свежо. Try to look cool също е много добър съвет. Аз лично доста често обръщам внимание хората дали изглеждат измачкани и какви са им обувките. Защото ако даден човек дойде с супер прашни обувки на интервюто, значи той човек не се грижи добре за себе си. Това следва въпроса, той човек дали се грижи добре за кода, който пише, нали? Индиректно. В смисъл, това не ми е decision maker, но винаги ми прави впечатление, когато човек дойде много неогледно на интервю. Особено ако отивате за sales, за менеджерска позиция, това да сте business casual е абсолютно задължително. Не знам дали сте виждали sales в големи компании, те изглеждат като рок звезди. Направо слъснати обувки италиански или мокасинки, някакви супер скъпи костюми. Те имат и много голямо самочувствие. Въпреки, че със самочувствието въпрос е малко критичен, нали? Не трябва да проявяваме прекалена самонадеяност, трябва да покажем, че имаме компетенции. По-добре подгледайте, че имате компетенции и бъдете скромни, отколкото демонстрирате свръх самочувствие, защото това ще даде една голяма заявка за вас в началото на интервю процеса и още в началото на интервю процеса хората ще ви питат супер сложни въпроси. А вие все пак
зависимост от това как отговаряте, след това може да ви се случи найтмер и се стори целият интервю процес. Не слагайте много парфюм, сложете си дрехи, които не потъмняват при изпотяване през лятото, това също е фактор. Аз един път отидох с една риза на интервю и целият бях мокър след края на интервюто. Се почувствах really bad след това. Съобразете дрехите с температурата и не забравяйте, че в офиса температурата е различна. Тоест сега тук навънка ни е студено, но като гледам в офиса може да е плюс 27 градуса заради колежките. И тогава наистина ще падне голямо потение по време на този интервю процес. Защо ви карам да обърнете внимание на външния си вид? Защото международни проучвания показват, че по-привлекателните хора автоматично, по-съзнателно биват смятани за по-интелигентни, дори и да не са. А ние определено искаме да изглеждаме смарт, нали, като отиваме на интервю процес. Освен това има и една английска поговорка «Never have a second chance for first impression». В общи линии, психологически, от психологическа гледна точка, когато срещнеш някой човек, който ти е непознат, теб ти отнема между 7 и 20 секунди да го прецениш този човек на подсъзнателно ниво и да разбереш какъв характер е и какъв темперамент е. Всички първични неща на комуникацията, което ти се тъпва след това някакво отношение по време на интервю процеса. Затова пробвайте да изглеждате cool. Част от предварителната им подготовка също означава да си направим малко ресърч при отивам на интервю, да видим с какво се занимава компанията, колко души работят в дадената държава, какви са основните продукти и функции в дадената държава и съответните абревиейшени, защото когато ви говорят на техническо ниво, вие може да се включите и да кажете, аз знам готова сервис и така нататък. Какво казва Google за дадената компания през последната година? Може да видите някакви маркетингови видеа за дадения офис, да го разгледате онлайн как изглежда. Някои компании даже предлагат VR разходка с офиса за по-любопитните. Но най-важното, което искаме да направим по време на ресърча за дадена компания, е да си отговорим сами на въпроса, защо искаме да работим за нея. И тук имам един дисклеймър. Не ходете, правите си вашия Google ресърч, не ходете на сайта на bg-работодател.com за да си правите с ресърча. Там не е правилното място. Там можем само да се посмеем малко на някои хора, които по-голяма част от времето им е да са тролове. Наистина има интересни коментари, но сега не ходете там, има още за какво да ви говоря. Нали? Важното е, че направете си ресърч и знаете защо искате тази компания да бъде част от нея. Повечето хората, които не правят, когато кандидатстват за дадена компания, не обръщат почти никакво внимание на тяхното CV. И ако искате наистина да сте успешни по време на интервю процеса, аз ви съветвам да си направите персонализирано CV за дадената компания, за която да работите, като да кандидатствате, като реално вие не трябва да кандидатствате на 20-30 места. Достатъчно да си намерите 2 или 3 компании, в които искате да започнете работа и си направите 2 или 3 персонализирани CV-та. За CV-тата ще поговорим след малко. Редно е също така да си помислите за отговорите на различни интервю въпроси. Аз след малко ще ви разкажа какви интервю въпроси могат да ви питат хората. Някои интервю въпроси, ако ги зададат директно на интервю процеса и вие не сте мислили преди това, ще забиете супер здраво. Така че хубаво е за някои въпроси да видите, защото в интернет има интервю questions, нали? Не само технико интервю questions и други интервю questions, които ще ви попитат, които има доста съвети как да отговорите правилно на такъв трики въпрос, ако ви зададат. Тук идеята не е да не изостявате отговорите на въпросите, въпросът е да имате време за рефлексия и единствено да сте наясно със себе си. Ако имате някоя топ компания, в която искате да кандидатствате, аз не ви съветвам да отидете първо на интервю процес в нея. Съветвам ви да отидете на още едно-две места преди това на компании, които харесвате, най-малкото за да натрупате опит, да се получите от грешките, да се успокоите, да не сте нервни по време на съответния интервю процес. Въобще ходенето на интервю е свързано в голяма степен с това да не се вълнувате излишно, защото когато се вълнувате излишно и се притеснявате или сте ексайтнати, вие блокирате вашия мисловен процес и отговаряте по-кофти, отколкото бихте могли да отговорите по принцип. Затова един трик, когато ходите на интервю за работа, е да отидете до офиса един ден предварително,
от мястото, от което ще тръгнете на следващия ден, с такси или с каквото ще ходите там, с скутер или не, или колело, за да първо научите офиса, да се ориентирате къде е, да видите колко време трябва да си предвидите за транспорт. Така, притеснението ви дали ще стигнем на време за интервюто и дали няма да стигнем прекалено късно или прекалено рано, ще отпадне. Но притеснение е по-малко, за което да мислите. Защо няма смисъл да се притесняваме? Аз лично и аз се притеснявам. Дори сега се притеснявах, като почвах тази лекция. Няма смисъл да се притеснявате по няколко причини. Първото е, че ако нещо може да го поправите, няма смисъл да се притеснявате за него. Ако нещо не е във ваш контрол и не може да го поправите, също няма смисъл да се притеснявате за него. Въобще няма смисъл да се притеснявате за нищо в света, защото дори да фелните в това, което правите, вие винаги може да извлечете някаква поука от това, което се е случило. Освен това, както ви казах, ако си блокирате мисловния процес с ново притеснение или ексайтмент, ще се справите по-добре, по-зле на интервюто, затова по-добре не се притеснявайте. Когато ви поканят в дадената зала за интервюто, седнете близо до интервюиращите. Има хора, които отиваме в зала за 12 човека и сядат на другия край на залата. Нали? По принцип, идеята е да имаме близък контакт на половин до един метър един от друг и да си говорим неща. Също добра практика е да седнете геобразно на интервюиращите или срещу тях. Това има също психологическо измерение, за да може да поддържате визуален контакт с всички. Много хора не осъзнават, че когато не знаят даден отговор на даден въпрос, е абсолютно окей по време на интервю процеса да кажете, абе това не го знам, не го помня в момента, мога да го гугъл, но в момента не мога съсед. Това е абсолютно окей, повечето много хора се опитват да спекулират, да въртат лукуми, да се опитват да умаят интервюиращия, когато не знаят даден въпрос. Това е лоша практика по принцип. Когато спекулирате или предполагате, кажете, в момента спекулирам, не се сещам, ще се опитам да поразсъждавам по дания въпрос, ако има нужда, но в повечето случаи, ако увъртате, само може да изнервите интервюиращите. Така че да кажете, че нещо не го знаете, е абсолютно окей по време на интервю процеса или че тази технология не сте работили, не е част от вашия скилсет. Първото интервю, по принцип, който ви казах е с най-често с представител от HR отдела, има за цел да се запознаете, да ви проверят доколко пасвате на екипа, компанията, каква е вашата мотивация, да си поговорят за вашия профил в LinkedIn или на база на CV-то, какви са ви очакванията, може и финансови, може и обикновено финансовите очаквания се говорят на по-късен етап. И това, което много хора не правят по време на първото интервю, да зададат въпроси. А вие може да питате адски много неща по време на този интервю процес, на вашето първо интервю за компанията, опознавателно интервю, което да ви помогне по-нататък в процес. Също така, много хора не са вижливи. Определено трябва да ви кажа, че вижливостта, да бъдеш мил с хората, за мен е ключов фактор, когато избирам дадения човек, дали ще фитне в екип. Освен, че трябва да е knowledgeable един човек, той трябва да има и маниери, да е възпитан, да бъде възможно най-вежлив и open за комуникация. Има една малка книжка, която се казва така казват хората. Тази книжка определено е много готина книжка, която може, ако имате някакви съмнения, да разгледате как се съдържим в обществото. Много хора са груби с HR-ите, което е много кофти практика, мен не ми харесва. HR е вашия пръв приятел, защото той също има интерес да си запълни позицията и да по-малко кандидати да прескринва и да търси CV-та и да рапортува. Той иска да ви да се справите успешно на тази роля и иска да сте максимално добре в компанция, да останете максимално дълго, за да не се налага да ви запълва вашата позиция след една година. Така че разчитайте, че HR е вашия пръв приятел, който може да ви даде някой друг трик как да се справите добре с интервюто. HR също може да го питате за интервюиращите, за техните имена, за техния бекграунд, какво представлява целият интервю процес в компанията, колко време отнема, защо отнема толкова много време. Един куп въпроси, които може да зададете в рамките на 20-30 минути и да станете доста по-информирани и спокойни за интервю процеса. Отделно, ако в даден интервю процес не се получат нещата, това не е края на света. Ако издържите добра комуникация с вашия HR,
Може да го пигнете след време или да му кажете, окей, тук не се получиха нещата, имаше нещо по-добро за мен. И аз съм сигурен, че те ще направят всичко възможно да ви намерят подходяща позиция за, на базата на вашата квалификация. Интервюто на живо. Интервюто на живо, както ви казах, това е второто интервю или първото. Също има някои трикове и дели хакове, като това да пътувате един ден предварително, да видите как е трафика, кога ще пристигнете и така нататък. Хубаво е да отидете 5 минути преди началото на интервюто, за да имате време да пиете вода, да се успокоите, да дишите равномерно, да разгледате офиса даже. Не е много хубаво да подранявате 15-20 минути или да закъснете за интервю, това е повече от ясно. Носете си негазирана напитка. В повечето компании ще ви предложат нещо за пиене, но може и да не ви предложат. И ако трябва да говорите 3 часа с интервюращите, определено ще ви пресъхне устата. Защо да не е негазирана? Защото газираните напитки, както по време на презентации, така и по време на интервю процес, могат да ви изиграят много лоша шега, докато давате отговор на нещо. Има едни странни звуци да се получат в залата и да разхилят всички. Не яще пикатни храни преди интервю, това искам да го повторя 2 пъти. Не яще шкембе чорба, не яще тиквички с чесън. Въобще не яще никакви индийски храни преди интервюто, защото си говорим на разстояние половин метър, един метър и аз мога да разбера какво сте яли на обяд. Отървете се от дъвката, сложете си телефона на Silent, това го повтарят също и в кината, но много хора не го правят. Носете си кърпички, ако се потите повече или залата е задушна. Когато се ръкувате с интервюиращите, убедете се, че ръцете ви си не са потни и студени. Значи, първото ръкостискане е много важен индикатор, този човек в какво е емоционално състояние. Лесен трик е да не сте потни, първо да отидете малко по-рано за интервюто, да се успокоите и след това си разтъркате ръцете, ето така, при да се здрависвате с хората. Здрависвайте се енергично, но не без да стискате прекалено силно. Не здрависвайте хората с поздрава на умрялата риба, нали? Има едно такова вяло разкотискане, дето чуеш как този човек къде точно иска да те хване в момента, нали? За ръката. Когато здрависвате с хората, бъдете френдли, повторете им името, гледайте ги в очите, нали? Установете някаква първоначална комуникация успешна. Аз лично като ходя на интервюта, доста често забравям имената на интервюиращите. И това е нормално, ако има 3 човека в залата и всеки си каже, здравей, аз съм Иван, Петкан и Драган. Аз не успявам да ги запомня първи път. Трик за да се спрете това нещо е, повторете няколко пъти имената. Първо, като поздравите човека, втори път, когато тръгнете да говорите към него, за един човек да си чуе името психологически, когато се обръщаш към него, е много приятна ситуация, нали? Някой да се назове по име, ти ставаш респонсив веднага, щом си чуеш своето име, нали? Когато някой иска да комуникира с тебе. Защо да задаваме въпроси на интервю процес? Защото първо проявявате, показвате интерес и мотивация. Второ, хората, които са по-зрели, които имат повече soft skills, които се комуникират с повече с клиенти, това е много добър начин да покажеш своята зрялост, защото въпросите, които задаваш и начина по който ги задаваш и формулираш нещата, също може човек да си извади доста добро впечатление за твоята интелектуална зрялост. Също така, дали сте проактив, тази хубава българска дума проактив, също се взима по време на интервю процес. Добре, свършва ми времето. Добре, ще скролираме малко повече. Телефонното интервю по принцип е опознавателно, някои повечето компании не го правят. Така, други често срещани проблеми, които могат да се случат, е да отидете неподготвени, да не знаете с какво се занимава компанията, да не зададете никото един въпрос, да отмените интервюто в последната минута, да закъснете много, да кажете някаква сума, която искате да бъде, някакви очаквания за заплата, която след това да на по-късен етап да почнете да се пазарите за нея, да появите несериозно отношение по чисто процедурни и организационни въпроси, примерно, когато трябва да доставите някакви документи, да се логнете в някоя система и да направите нещо друго. Да кажете, примерно, аз разбирам, че има 10% пътувания, обаче аз май не искам да пътувам в последния момент. И да казвате различни неща на различните хора, с които комуникирате в компанията. Обикновено, след като ви интервюрат, има кръгла маса, тези хора съсинкват какво сте им разказали за себе си. И ако
се опитате да лъжете нещо по време на интервю процеса, тези неща лъсват наяве. Доста често на интервю процеса ще ви питат какво да правим за вашия експириенс, relevant експириенс. Ще ви питат, нали, виждам, че нямате достатъчно опит в даната технология и сфера. Тук може да пошегувате, че и Тръмп не е имал опит, като е станал президент, ама това не го прави лош човек, лош президент. Нали? Но може да използвате другата възможност да блеснете с вашата мотивация и желание да получите съответната работа. Тук може да разкажете наистина защо искате тази позиция и как ще се справите по-добре на интервю процес. Мой любим въпрос е коя е любимата ви книга за последната една година, която сте чели и ви е оказало някакво въздействие на вашия ви е оказало въздействие за вашата квалификация. Затова съм ви подготвил няколко книги, които ще е яко, ако имате време да ги прочетете. Extreme Ownership, тази книга е много яка, тя е ориентирана повече за хората в People и Management тракта. Тази е любимата книга на VP-то на Docker в България, както и на шефа на DHL България на IT отдела. Съм си говорил с тях, те ми я бяха препоръчали. Тя разказва за това как се билдва успешен екип при морските тюлени в Америка. Ако искате да станете по-добри в комуникацията си, Дейл Карнеги, как да печелим приятели и да влияем на другите, е много яка книжка, която мога да прочетете. Тази книжка е писана преди 60 години и всичко, което е писано в нея, е супер увлекателно и супер вярно, защото психологията на човека не се е променила през последното десетилетие. Дейл Карнеги има още 2-3 много интересни книги, които може да също да ги разгледате. Даниел Колман, Емоционалната интелигентност. Ако искате да развивате повече вашите soft skills-ове и комуникацията с другите хора да ви бъде успешна, тя също е много готина книга, която може да я прочетете. Има и на български също, и Дейл Карнеги го има на български. Саймън Сайек, Лидерите обядват последни. Какво значи да бъдеш лидер в екипа си? Това не значи да си менеджер или да си шеф. Какво значи да бъдеш лидер в екипа си? Кои са успешните лидери? Саймън Сайек може да е светил в тази област, може да ви даде много полезни идеи. Първа стъпка на вашия интервю процес обикновено е да си направите едно яко CV. Тук има доста грешки, които се случват при писането на CV-то. Аз тази година прочетох около 80 CV-та и разгледах към 60 LinkedIn профила. Това ще ви самаризирам какво може да подобрите във вашите CV-та. CV-то целта му е да грабне четящия в първите 30 секунди и да му подскаже, че ви сте подходящ човек за даната позиция. Целта му не е да си разкажете цялата автобиография. Затова CV-то трябва да е на не повече от 2 страници. Трябва да е с кратко обобщение на вашите способности. Да акцентирате защо бихте били полезни за позицията. По принцип, хубаво е CV-то да си го имате на български и на английски. Може да си, ако ви мързи да правите CV, може да си експортните вашия LinkedIn профил в PDF и това също е добра алтернатива. Но би било хубаво CV-то ви да е персонализирано, както казахме. По принцип CV-тата нямат нужда от снимка, но за мен това създава проблем, защото ми е трудно да запомня новите хора, като съм гледал 80 CV-та, кой как изглеждаше по време на интервю процеса. Затова аз ви препоръчвам, ако не се притесняте, сложете си хубава снимка на CV-то. Няма нужда да има семейен статус и деца. Няма нужда от пълен списък на работодателите и завършилите училища. Последните ви 2 или 3 работодатели са абсолютно достатъчни да бъдат част от списъка във вашето CV. Ако имате референции и хубави думи от вашите работодатели или колеги, добавете ги в CV-то си. Не е добра идея да споменавате позициите, за които сте работили само 2 или 3 месеца или не са релативни към текущия ви профил. Все пак, както казахме, CV-то трябва да грабне вниманието ви, вниманието на четящия, не да разкаже всичко за вас. Професионалните хора, когато кандидатстват за CV-та, ги експортват в PDF. Повечето хора ми пращат CV-та в DOC формат или в Word 9.7. Това не е правилният формат, в PDF е правилният формат. И най-важно е да наблегнете на дизайна на CV-то, защото представете си, аз гледам 80 CV-та на ден и повечето са черно-бели. Ако ми пратите едно цветно CV с добър стайлинг, направено много готино, аз със сигурност ще имам повече интерес да го прочета. Има доста платформи, които ви помагат за това. Enhance CV, една българска платформа, разни други. Особено ако вие сте в сферата на фронтенда, ако сте дизайнери, ако имате някаква творческа работа,
Задължително направете готин стайлинг на CV-то си. Това определено работи. Ще прескочим малко разликата между европейско CV и американско CV. За България работим с европейско CV. Американското CV е доста по-просторно, доста високопарно, повече от 10 страници може да отнеме. То е, когато кандидатствате в Америка, върши страхотна работа. За България ви препоръчвам да си ползвате европейския формат за CV-то. Не слагайте снимки на животни, кученца и други неща, смешни неща на CV-то. Сложете една хубава снимка ваша, която е направена не в студиото за паспорт, ами от професионален фотограф в студио или от някакъв готин ивент, на който сте участвали. Оставете си контактите, но без Facebook. Също така, много важно е, нека вашите контакти бъдат актуални. Аз съм имал случай, в който на човека нито отговаря по имейл, нито телефона му вече е актуален. Това ще го намерим във Facebook, за да го поканим на интервю. Нали? Вашето CV по принцип трябва да е организирано, акуратно, кое значи вярно, чисто, без странен смисъл и странни параграфи, консистентно, стилно и форматирано. Хубаво е да си го попълвате периодично, защото много неща се забравят. Както казах, съкратете детайлите от предишните си нерелативни позиции за дадената работа. Ако за CV-то ви е кратко, имате все още някакви шансове да го направите много яко. Освен вашето име, адрес, образование, контакти, умения, способности, езици и постижения, може да добавите академични трудове, сертификати, презентации или конференции, в които сте участвали, доброволчество да споменете или някакви инициативи, примерно лектор на OpenFest. Би звучило доста готино да си го добавя към CV-то. За контактните детайли ви казах, тук е една малка ремайндър, че ако имейла ви почва с скелета etabv.bg или нещо подобно, това не изглежда професионално. Направете си нов имейл, който да е, може да, примерно да съдържа двете ви имена, за да по-лесно намиране. Колко от вас имат LinkedIn профил? Може ли да дигнете ръцете? Добре, всички имате профили в LinkedIn, но съм горд от това. Преди LinkedIn хората ето така са си търсили работа. В LinkedIn нещата стават малко професионални. Тук предлагам, това е от официалния сайт на LinkedIn картинка. Предполагам, че това е рекрутера, който в момента разглежда вашия профил в LinkedIn и ви мачва на вашите способности. Истината е, че LinkedIn е много повече от социална мрежа и може да използвате също много успешно в търсенето на работа, защото тя е search engine, може да видите хората, които работят в дадена компания. За Европа и за Америка може да правите сравнение на съответните заплати за дадената специалност. Тя има страхотен learning center с LinkedIn Learning, се казва, който има кратки тренинги от 2 до 3 часа по дадени технологии или други специалности, които може да ви потребят. Learning Center е безплатен един месец, след това трябва да преминете към LinkedIn Premium акаунта, за да го ползвате. Има таргетирани обяви за работа. Това е най-добрият маркетинг тул, който може да използвате, за да получите по-интересни предложения за работа. Също така LinkedIn е много готино място, където да четете технологични и други новини. Стига да фоловате правилните хора. Понеже малко времето ни напредва, аз говоря повече, отколкото бих говорил примерно на тази тема. Едно важно нещо, което трябва да спомена е, ако искате да получавате повече обяви за работа, предложения за работа, в LinkedIn има едно чекбоксче във вашия профил, което се казва Open for Opportunities. Това е индикатор за всички рекрутери от всички компании, които правят сърчове за дадената област, че вие може да сте склонни да чуете тяхната обява и вие се появявате много по-често в техните резултати. Освен това, в Open Opportunities вие може да специфицирате дали търсите фултайм работа, ремонтна работа и всякакви други изисквания, които имате с, без, травелинг и така нататък. Хубаво е да публикувате от време на време някакви интересни неща в LinkedIn, за да смислени неща в LinkedIn. Ако не можете да публикувате смислени неща, няма достатъчно време, също е окей да репоствате някакви готини теми и блогове и статии в LinkedIn. Целта на LinkedIn е да ви държи постоянно в тази платформа, да не ходите в други платформи, затова
По принцип не може да решерните нещо от Facebook, може да решерните само нещо от LinkedIn платформата или от някой новинарски сайт. Когато си оформяте вашия LinkedIn профил, хубаво е вашата длъжност да е хедлайн, да не слагате неясни описания, да опишете себе си в стил какво мога да правя и с какво бих бил полезен за компанията, а не какво съм правил и какви проекти съм водил, ами какви са моите компетенции и скилове. Какви проблеми може да решавате? Ако не знаете как да си направите LinkedIn профила, имам много готино решение за вас. Погледнете LinkedIn профилите на хора от вашата компания или от други компании, които смятате за успешни или които са на нивото, за което искате да кандидатствате. И изберете най-доброто, което ви е направо впечатление от тях и което пасва на вашия профил. Тоест, окей, да има копи-пейст на информацията или поне да ползвате хора, които следвате и които са много knowledgeable и много skillful и са на високо ниво в другите компании, да видите как те са си направили техните LinkedIn профили. И почти стигнахме до финала на нашата презентация, където ще обсъдим как да се договаряме за заплата. Имам около 5 минутки, затова ще ви кажа, че когато ви дадат задача на интервю по време на интервю процеса, това е също ключов момент, не е необходимо веднага са втурници да решате задачата. Първо може да си поговорите с интервюиращите тази задача, добре ли сте я разбрали, правилно ли условието, това ли е решението, което търсим. Дори да не знаете как да решите задачата, важен е подходът, в който ще тръгнете да се справите с проблема. Някои задачи просто не може да ги решите за 10-15 минути, може с много голяма сложност на данните. По-скоро хората искат да видят как мислите и как разсъждават, как се борите с комплексите във вашата ежедневна работа. Винаги искайте фидбек, дали сте на прав път по време на решаването на дадена задача в интервю процеса. Някои компании ползват HackerRank, която е система, онлайн система за компетенции. Аз HackerRank лично не го харесвам, защото първо съм имал случаи, в който много джуниор хора изкарват страхотни резултати на HackerRank и после като дойдат да правим нещо заедно, се оказа, че имат доста бели петна, просто са много добри в решаването на алгоритми, примерно, но не знаят цялата картинка на софтуерния процес. Но съм виждал и хора, които са с много голям стаж като специалисти, те фейлват мизерно на HackerRank, защото не им е стигнало времето, защото се борят с дадената среда за разработка, която е онлайн, вместо да си цъкат на Eclipse или на каквото IDE ползват там. Така че за мен HackerRank е просто хайп. Много не пречи и ви, ако ходите на интервю в дадена компания, малко да се поупражнявате в HackerRank решаването на задачи. Там лекцията е безплатна. За да си припомните и да видите къде са ви плюсовите и минусите и да гейните малко тренинг. Ето има една готина книжка, която може да ви помогне да се справите по-добре с задачите за програмиране в интервю процеса. Google също ползва доста задачи за програмиране и с странни решения по принцип, така че може да ползвате тази книжка, може да отидете до udemy.com и да изкарате някой курс за $10, който също да ви помогне да се представите по-добре в решението на задача или каквото друго ви липсва в интервю процеса. udemy.com е втория най-як сайт, който аз лично ползвам за да си повишавам моята квалификация и да има тренинги не само технологични, а абсолютно за всичко, което може да сетите. Над 100 000 тренинга има. Старайте се, когато ползвате Udemy, да проверите, че спикъра говори хубав английски, че няма акцент и така нататък. И проверете също дали се записвате за видеокурс с 10 часа само съдържание на видео, защото има курсове с по 40-50-60 часа видеосъдържание, също за $10. Добре, една минутка ми остана. С повечето от вас ще продължим в спикър серията. Само искам да ви кажа, че има адски много интервю въпроси. Аз тази презентация ще е шерна в LinkedIn, за да може да си ги прегледате, да се подготвите. Повечето въпроси искат малко да поразмислите за тях. Защо са на английски тези въпроси? Защото много често ще ви се наложи отговора, който дате да ви е на английски на тези въпроси. И ако си го помислили на български този отговор, след това, като го дадете на английски, звучи малко странно. Затова опитайте се първо да мислите на английски, когато отговаряте на общи интервю въпроси. Има общи интервю въпроси, има също така behavior interview questions, които трябва да отговорите честно и учтиво, обикновено искат предварителна подготовка и размисъл и се фокусират върху личността, а не върху технологиите.
Обикновено behavior interview question-ите се задават на HR интервю фазата, на финалната фаза, но може също и някой менеджер да ви пита. За тях тук в презентацията, в бонус материалите има доста behavior interview questions, които ако ги кликнете и ги разгледате, може да видите как се отговаря по принцип на тях. Ето и пример на този въпрос е: дайте ми пример или ситуация, в която сте използвали логика, за да решите сложен проблем и как го решихте. Или когато ви питат нещо назад във времето или дай ми пример за нещо, това е behavior interview question, който иска да оцени вашите психологически и ментални способности. Как се справите с предизвикателството? Защо трябва да ви наемем в дадената компания? Има един куп интервю въпроси, които може да ви питат. Част от тях са също и такива за вашата предишна работа. Тук те са много tricky question-и. Съветвам ви да отделите внимание да се подготвите за тях също. Тук защо напуснах предишната си работа, по принцип е хубаво да отговорите учтиво, без да обвинявате работодателя и колегите си. Примерно. Защото това би било сериозен ред флаг за вашия атитюд. Нали? За вашия job performance може да има интервю въпроси. Ще ги прескочим, защото имаме една минутка. Интервю въпросите за менеджерски позиции обикновено са класифицирани в няколко категории, част от които са как постигате резултати, какъв е вашия ръководен стил, как работите с хора, как решавате конфликти, как мотивирате вашия екип. Също така има интервю въпроси, които ви дават general problem solving и аналитични умения и ефективна комуникация засягат. Ще прескочим малко въпросите, ще ви ги качим, може да ме добавите в LinkedIn и аз ще го шерна там като пост. Също някъде в OpenFest-а. Нелегални интервю въпроси, които не трябва да ви задават и ако ви ги задават, това не е компанията, в която бихте искали да работите. Това са за цвят, раса, секс, религия, национална принадлежност, родно място, disability, семейен статус, а също така нямат право да ви питат и за всякакви неща, които могат да са отличен характер. Примерно, смятате ли да родите през следващите 2-3 години? Ако сте жена, това е нелегален интервю въпрос. Ако ви зададат такъв въпрос, директно няма смисъл да продължавате интервю процеса тази компания. Тези компании, значи са много зле да ви питат това нещо. И това е реален случай в банките в България, когато не имат служителка, някой път я питат, смятате ли да родите до следващите 2 години, което е нещо ужасно. Договаряне на заплатата. Оцеляхте до последния ми слайд. Как да си договорим заплатата? Добре, според мен струва си да 2 минути да му отделим на този слайд малко повече. По принцип има сайтове, които ви дават информация какви са рейнджовете за заплати в дадена държава и в дадена специалност. Също така LinkedIn предлага така информация, ако кандидатствате в чужбина. Също така има и сайтове, които ключовата дума е cost of living, което може да си направите към Парисън, ако получате дадената заплата и отидете примерно в Швейцария, в Германия или в Англия, колко ще ви трябва за наем, колко ще ви трябва за храна, колко ще ви трябва за общите сметки. Със сигурност трябва да си направите това проучване предварително, преди да приемате една оферта, за да знаете тази заплата ще ви стига ли или не. Защото, примерно, в Сингапур могат да ви дадат 12 000 долара заплата, но при положение, че найма ви е 6 000 долара на едно малко апартаментче, което, защото там наймите са супер високи, няма смисъл от така голяма заплата, защото стандартът ви на живота ще е много по-малък, отколкото в някои други държави. Аз съм горд с това да ви кажа, че в България стандартът на живот е много висок и за всички хора, които работят в IT индустрията, заплатите са по-добри от тези, които взимате в Германия. В Германия бихте взимали една заплата, която е average на всички други хора в Германия. И в някои случаи даже няма да ви стига, ако имате деца и живеете под наем. А докато в България покупателната способност на възнаграждението, което получавате в IT сферата, е много голямо и даже вече почва да измества и Франция като стандарт на живота. Затова направете си добре сметката, колко пари ви трябва и дали да приемете някаква оферта за работа в чужбина. Важно е, когато си договаряте заплата, да искате реалистичен рейндж. Тоест рейндж, който отговаря на вашите способности и който отговаря за дадената длъжност в страната. Повечето хора заковават едно число.
Искам хикс лева. Правилният approach е да заковете рейндж, който е плюс-минус 500 000 лева, около цена заплата, която очаквате да получите. Стандартна практика е, когато ви интервюрат, ако не, нали, някои компании давате повече, но със сигурност повечето компании ще ви дадат поне 10% по-голяма заплата от текущата, ако имате съответната компетенция и ставате за длъжността. 20-30-60% по-голяма заплата от предишната си заплата би било малко нереалистично, защото, ако се замислите, ако вие наистина сте толкова добър специалист и на текущата си работа ще получавате тази супер висока заплата, за която кандидатствате. Много малки фирми искат да ви дадат супер голяма заплата, да се навите да работите за тях, след това свършват парите след 6 месеца и вие сте безработни. Аз съм имал такъв случай, човек да го връщам обратно на работа след 6 месеца, след фалита на един стартъп. Затова тук договарят на заплатата, освен че каква заплата ще получавате, също е важно да знаете и какви други социални придобивки ви дава компанията. Защото много компании нямат дори, много хора дори не разбират какво значи да ти даде една компания 10, 20, 30 хиляди долара акции. Тези акции ви не се ги купувате. Компанията ви ги подарява на малки порции през годините, колкото повече време оставате в компанията, толкова повече акции ви подарява даната компания, които са ви чисти пари, допълнителен доход, върху които дължите само 10% данъци. Ако сите в Америка, примерно, същите акции може ги получавате в Америка, ако ги продадете до 5-та година, ще дадете 40% от тези акции на държавата. Тук ще дадете само 10% данък печалба. Здравни услуги, фитнес, безплатен фитнес, пътувания, спа-уикенди, всякакви социални придобивки, които дадената компания ви предлага. Редно е да седнете, да си помислите, да си направите сметката. Това предложение е по-добро ли от предложението на другия работодател. Повечето компании ще ви форснат да вземете решение сега. Бързо тук затваряме позиция, трябва да ни отговориш до 2 дни. Значи трябва спешно да вземем решение и така нататък. Ако някоя компания ви пресира да вземете бързо решение, това не е окей. Това не е средата, в която искате да работите. Трябва да абсолютно фер да кажете, интервюрам се и за други позиции. Искам да видя, и другите какво ще ми предложите, да взема информирано решение. Това е правилният отговор. Ако някой ви притиска, още утре да кажете или още сега дали започвате работа при него. Ако искате да сте добри за заплатата, трябва да свършваме последна дума. Има готини тренинги за negotiation skills. Защото повечето хора, дори и аз, някой път се чувствам некомфортабъл да преговарям за заплатата си. Един много готин такъв тренинг има на Women Who Code, които бяха преди 2 седмици, правиха такава събитие. Там точно това обяснях как си преговорим, да договорим нашата заплата. Може да го изгледате онлайн. Добре, с това приключвам. Последната мисъл, която искам да запомните от мен е, че фейлиера не е нищо лошо. И понякога, когато не получавате това, което искате, всъщност сте извадили голям късмет. От фейлиера може само да се получите и да бъдете по-добри следващия път. Не го приемайте твърде лично, не се ядосвайте на компаниите. Това, че един екип не ви е харесал, не значи, че другия екип на даната компания няма да ви хареса. Така че не се отказвайте, ако дадена компания ви кефи, кандидатствайте пак, говорете си с HR-а, изчакайте малко време, повишете си професионалната квалификация. И най-важното е, от всяко джоб интервю, вие имате право да попитате даната компания да ви дадат фидбек, как сте се справили на интервю процеса, какво може да подобрите следващия път. Използвайте тази възможност. Тя ви е дадена по право. С това искам да ви благодаря. Сега ще отидем оттатъка в залата за, как се каже, за Speakers Room, където освен, че може да ми зададете въпроси в следващия 1 час, ще получите специални награди, ако зададете умни въпроси.